И отказах се, смисъл май няма. За какво са тогава парите? Влизаш сам ти в къща голяма. Студени и дълги са дните. Дошла бе за мене безплатно. Любовта бе, това аз познах я. Тя дошла бе за мене безплатно. Не, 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 не продават любов. Не, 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 не продават, аз питам. Slap it, it's a man.